да ви разкажа за къщи за кукли. Звучи сякаш за детски кукли, но не е така. Това е една колекция от къщи за кукли, започната от Петронела Ортман през 17 век. Тя и други богати жени са направили макети на къщите на своя съпруг. Те са ги обзавеждали, поръчвали са художници, мебели, специални мебелисти, които правят мебелировката вътре в къщите. Ще ви покажа отвън, отвътре и истинските къщи за кукли, които носят история в себе си. Петронела Ортман е една от група, не голяма група, богати жени, които в края на 17-ти и началото на 18-ти век правят копия на къщите на своите съпруси. Ако, примерно, те са имали нещо подобно, къща на 2 или 3 етажа, тяхният съпруг, разбира се, е притежавал такава къща, те поръчват на различни майстори да направят копие и това се води къща за кукли. Вътре тя е напълно добре обзаведена, аранжирана. Всъщност това е била работата на богатата жена. И когато кажа, че те са ги правили, всъщност не точно те са ги правили, а са поръчвали на майстори, които да изпълнят поръчките. Те са харчили огромни суми пари за създаването и декорирането на тази къща. Например, самата къща на Петронела е направена от черупка на костенурка с инкрустация от калий, например. Някои жени са водили подробни тетрадки за своите разходи и ремонти на къщите. Любопитното е, че когато Петронела умира на 60 годишна възраст и къщите трябва да бъдат предадени по семейна линия, обикновено женска линия, те са споменавали в своите завещание на кого точно да бъде предадена къщата, така че къщите са се смятали за нещо много важно. Какво точно може да научим всъщност от тези миниатюрни къщи? Специално къщата на Петронела съдържа детска стая и стая за лежане. Това е специална стая, когато родилката обитава до 6 месеца след раждането на бебето и там приема посетители и организира партита. По принцип партитата са правени в най-топлата стая, но когато вече има раждане на здраво дете, това е било изключително важно преживяване, така че там са се правили партитата 6 седмици след раждането. Също много интересно е, че къщата за кукли на Петронела има помещение за спално бельо и перално помещение. Това е много важно. В холандското общество от 17 век богатите хора са изпращали бельото си за пране и за избелване и след това са го връщали в къщата за сушене и гладене. Избелването е ставало с урина. Обикновено прането се прави само веднъж годишно, като камериерките са наети специално да извършат домакинската част от процеса на прането. Колкото по-рядко се прави това, толкова по-богат показваш, че си, защото това означава, че имаш много спално бельо, когато то се изцапа. Има специални места и за прислужниците. Всъщност, може би тези къщи са празнуване радостта от здравите бебета и сигнализират за своето богатство и статус, ангажирано с артистичната среда в Холандия. Благодаря ви много, че бяхме отново заедно и днес в днешния епизод Истории за изкуството. Беше ми приятно. До скоро!